И здравейте хора, днес ще снимаме на Стъмпал, гайс. Кажете, мой сток бlank хората, имате много дни, трябва да имате много скинове. Не мога, имам всички скинове в играта, имам всички танци и да. Да почнем игра на Богдаш. Май така беше, защото ми е любима. Казвайте ми долу в коментарите също на кои игри искате да откачвам. Малко съм болен днес. Не тъжко ме. Какво го силно? Пашкайте да сипваш старите неща, защото са яки. Аз съм. И това е нещо, мисля да го сменим. Не забравяйте. И сега го сменим хора за него. Там се дейте още. И сега го сменим в друг. Елементарна победа. Аре бе! Съм игра с него. Да. Стоиме тук на позиция да ги чакаме тези неща. Добре. Ей си не оказа ми се появи. Аре бе! Това е елементарно. Кои са падаш очите, неща. Ох, тия бутки падат. Ей, тук това се... Картофки бея. Пак ще им там тук. Е така. Пич. Абе, я се разкара, бе. Оп. Айде, падай, бот. Тия първо, как да се не вижда. Трет. Казвайте, кои ютубъри гледайте също. Маля, те са много сложили. И то не знам колко ще е тегъл. Челно жестко. Правя живота си. Правя живота си. Айде, цялото умирай. Сега ще издия един костюм сталин. Гледайте ли? Чакайте такова да минат.
Така гледайте. Оп! Топи ще приготвиш да правим. Ей, тук 100% ще правим. Ама може и я да подобрим. Скочи, бе! Насран. Оба. Десет часа след това чакаме. И може ли да ви покаже видеята ми на TikTok. Защото и там имам. Ей, това не го гледайте, да. И това да сме 100% ще от хората, които ще са на последния раунд. Ако не са, аз съм гърм вече. Хора, аз какво ви казвам, че тук просто много лаги. Какво? Пак нищо не разбирам. Абе, стига са на тинтиското това нещо, което не трябва да виждате. Тук. Трябва да е епика легендарна. Ето ми. What the fuck? Абе, хора, това е от Fortnite, бе. Ще купчета за бога, бе. Опа, ще използваме ето. Абе, това ще го преместя. Ей, тук да ми пречи. Ох, това тъничкото. Ох, майко, колко е грозен. Брат, хора, вижте колко е грозен просто. Просто нарочно брях. Сега. Ще отиваме в TikTok. Сам да си го намеря. Ето ги. Това ме е първото. Може да сте го видели по-точно. Тук това не е интересно. Тук ако не ме обичате, тя обича моя. Моля ви. Тук. Бия ги. Испания за мен е на първо място в World Cup. Да. Вие кажете за Барса или за Реал Мадрид сега. Хора и лайк, абонирайте се за този пич. Много е добър. За този пич. Ето му името. Да го видите. Много добър. Много як. Добре. Скука. Това не е толкова много скука. Ама по-хубаво да ви покажа кои са ми, кои аз съм ги лайкнал са. Тук просто... Това да е един приятел, защото той гледа PlayStation 5 4.
Другите 4 трябва по-английски. Това не е вярно. Трябва по-български. Тук не трябва да се слуша. Стой се! Танцува ли ти, бе? Танцува ми! Ара, е дебел! Тук много яко скоп прави това. Тук направим много яко скоп. Това съм го екнал. Ще искам го покана един приятел. Буквално имам същото комбо. Абсолютно същото го имам. Ама не го използвам чак толкова. Не, в другия ми акаунт, който ме баднаха, ама. Новият хак на чая е по-мощен от всякога. Тук моите съм видел. Тук не ми съм мисли просто. От мен. Аз. Не съм мрачни дъжд вали. Мухи се давят в супата ми. Водно конче до водопад. Паднах в локва след обяд. Боже мой, в тихия океан мазна баничка, ярянче светчета. Не ми се слуша по... Оф, май. Какво се блъскаш, бе? Какво се блъскаш, Ай, бе? къв се чи, бе, Ей, брат? покукаш матка. Че за Спартак или Черно море си, бе? За... Пиши го в коментарите. Спартак или Черно море? Съм за Спартак. Коче, бе? Кажи, бе, отговаряй! Ай, само Черно море, бе! Черно море, ли, бе? Само опек, бе! Ей, мърша, ти знаеш ли, че съм тренирал бокс, бе? Че знаеш ли колко години бокс съм тренирал? Искаш ли да видиш, бе? Е, браво те, бе! Ома... Добре ли пеше, бе? Абе, добре, бе, Ей, са добре. пут на хората, бе. Квартала е мой, бе, путко. Стига, бе, брат. Квартала е мой, бе. Знаеш, какво ще се случи с тебе, бе? Бе, от тук, ей! Ще издам, бе! Е, къв се чи, бе, майка ти дай ба, бе! Chocobo, el primo, ici! Какво става, тъпи, бавно развиващи се лапета? Днес с Ботичко ще ходим да си миеме пътките. Обаче ние сме слепи, тъпи ретарди и не знаеме къде е реката. Къде е реката? Какво става? Я кажи 300. Добре. Я кажи 300. Какво е това? Бор. По-добре не се чува. Cuando tu papá es albañil. Какъв трябва да се възбуди фигурка и какво са направили. Ако помните това, лайкнете видеото. Имаш як, не трябва да го слушате това. Това е много яко. Ако не разбрахте, тук означава моите пари, ей тука. А тук пише, че, което означава, че тя е в... че тя е починала, нещо такова. Той е украинец, дето ми прилича на инджигитаец. Вика на Путин да спре войната в Украина. И това вижте. Телец ще е добър. Тук съм го лайкнал сам заради една причина. И сега ще ви я покажа. Защото буквално англичанин, ако не се лъжа, носи екип на България. Готови ли сте? Тук има много яко нещо. Ще виж бана. Теодора бабата! Теодора бабата! Бабата!
Весели празници и честита нова година! Моля. Чакай малко. Сега ще питам... Опа. Това са... Ако имате... На майка ми къща. На баща ми къща. И на приятеля ми къща. Ако... Това буквално е и това бялото и черното суперхиро съм аз. И е това фул боксите. Е моя приятел, който се казва Теодор. Да. Сега ще се опитам да... О, маля. Това не трябва да се пише. Лъв. Рак. Ето го. Лъв. Let's go. Тая е когато почна да рапира. Ще опитам да намеря най-якото, само че не знам дали ще мога. Ето, това е едно. Ресторант Златен хуй отвори врати. Управител, китаец, Цун Кай Хуй. Певицата в ресторанта, испанка, с мочитокура, коти Мадера. Не искам да продължавам нататък. Cuando tu papá es albañil. Да. Ей, тук. Ако знаете кой е Монграл. Това е Кликс. Един от много яките и много добър напорт. Ето го Монграл. Ние сме брат. Българският премиер много напълня. Заприличал е на бремена свиня. Стана по-голям от африкански слон. Плашат се от него Меркел и Макрон. Роби всяка нива, знае да грохти. Ако не открадне, не може да заспи. Построи си кочина с пачки от пари. Купихме му джип, вътре да пърди. Храним го на ясла, няколко мандата. Лакома свинята, дай в устата. Ходи по Европа, само за пари. Много му харесват чужите жени. Прави се на важен, ама затлъска. Много ми прилича на каца с лайна. Беше симпатичен, но плешивя. Няма на главата си никаква коса. И да, така хора, мисля до тук да е видеото. Утре може да продължим да видите по-яките. И да. И аре, чао до утре.